там и Iron Кирка. Iron Меч, Iron Кирка. И за първо място диамантени шлемове, диамантен нали, сет, диамантен меч, диамантен кирка, нали, джампнати и другите глупости. Но това са за първо място, а за второ място. И ако искате, трябва да се запишете, да лайкнете клипа, да се абонирате, нали, пишете, нали, пише, запиши, например, искини или нещо такова, каквото е вашето име. И така ще изтегля победителя. И до скоро!